Всеки път, когато стримаме филм, пазаруваме онлайн или изпращаме имейл, ние разчитаме на невероятната мощ на центровете за данни. Но какво се случва, когато трябва да разрешим най-големите предизвикателства, пред които е изправено човечеството? Като моделиране на изменението на климата, проектиране на нови лекарства или отключване на тайните на Вселената. Затова се обръщаме към суперкомпютрите. В това видео ще изследваме основата на съвременната изчислителна мощ, а именно центровете за данни и суперкомпютри. Ще разглеждаме как работят, тяхната роля в развитието на технологиите и защо Съединените щати са водещи в тази област. От захранване на нашите ежедневни приложения до преодоляване на бариерите в научните открития, центровете за данни и суперкомпютрите променят нашият свят. Но какво ги прави толкова мощни и с какво се различават един от друг? Нека се потопим във вълнуващият свят на тези иновации и да открием как те променят начина, по който работим, живеем и мислим. Центровете за данни са гръбнакът на интернет и съвременните компютри. Но какво точно е център за данни? Казано по-просто, това е съоръжение, в което се помещават хиляди, понякога милиони сървъри, които работят заедно, за да съхраняват, обработват и разпространяват огромни количества данни. В центъра за данни ще намерите сървъри, които обработват и съхраняват данните. Те са свързани чрез високоскоростно мрежово оборудване. Охлаждат се с усъвършенствани HVAC системи и се съхранват от надежни, често излишни енергийни източници. Съединените щати са дом на някои от най-големите и модерни центрове за данни в света. Северна Вирджиния, например, често е наричана световната столица на центъра за данни. Само този регион е домакин близо на 70% от глобалния интернет трафик дневно. Технологични гиганти като Google, Amazon и Microsoft управляват масивни центрове за данни в цялата страна, захранвайки всичко, от веб търсачки до облачни услуги. Тези съоръжения могат да обхващат стотици хиляди квадратни метри и да съхраняват петабайти данни. Центровете за данни консумират огромни количества електроенергия. Някои оценки предполагат, че използват около 1% от общата енергия в света. За да се справят с това, компаниите инвестират в зелени центрове за данни, използващи възобновяеми енергийни източници като слънчева и вятърна енергия, както и иновативни техники за охлаждане. Например, центровете за данни на Google са неутрални по отношение на въглерода, а Microsoft експериментира с подводни центрове за данни, за да подобри ефективността на охлаждане. Освен захранването на нашия дигитален живот, центровете за данни имат значителна роля в икономиката. Те създават хиляди работни места, от строителство и поддръжка до IT и инженеринг. Те също така стимулират технологичните иновации, поддържайки индустрии като здравеопазване, финанси и развлечения. Центровете за данни са повече от просто сгради, пълни с сървъри. Те са сърцето на дигиталната ера, гарантирайки, че нашата информация протича безпроблемно и сигурно 24/7. Когато мислим за справяне с най-трудните предизвикателства на човечеството, като лечение на болести, моделиране изменението на климата или разбиране на космоса, ние се нуждаем от изчислителна мощност в мащаб, далеч надхвърляща това, което един център за данни може да предостави. Тук се намесват суперкомпютрите. Те са най-бързите и мощни компютри в света, способни да извършват милиарди или дори трилиони изчисления в секунда. САЩ са дом на някои от най-бързите суперкомпютри в света. Например, Frontier в националната лаборатория Оук Ридж в Тенеси е първият суперкомпютър в екзамащаб, способен да извършва повече от 1 квинтилион изчисления в секунда. Frontier се използва за всичко, от напредък в изследванията за създаване на термоядрена енергия до моделиране на по-ефективни двигатели за самолети. Това подпомага изключително много научните открития. Друг забележителен суперкомпютър е Summit, преди това най-бързият в света. Той помогна на изследователите по време на пандемията от COVID-19, като моделира как се разпространява вирусът и да идентифицира потенциални лечебни съединения. Sierra, друга мощна машина, е посветена на гарантирането на националната сигурност, извършвайки ядрени симулации без необходимост от физически тестове. Но ерата на Sierra е на път да бъде надмината. Машината El Capitan, следващо поколение суперкомпютри и наследник на Sierra, очаква се да дебютира през 2024 година, като той ще бъде най-бързият суперкомпютър в света, с прогнозирана пикова производителност от над 2 екзафлопа.
2 пъти по-бързо от досегашния най-бърз суперкомпютър Frontier. Изграждането на суперкомпютри не е само въпрос на мощност. Това е иновация. Frontier, например, използва усъвършенствани графични процесори и специално проектирани процесори, за да постигне своята скорост. Охлаждането е друго критично предизвикателство. Тези машини генерират огромна топлина и съоръжения като Frontier използват системи за водно охлаждане, за да поддържат хардуера при оптимални температури. Гледайки напред, квантовото изчисление може допълнително да революционизира суперкомпютрите, предлагайки още по-ефективни начини за решаване на сложни проблеми. Суперкомпютрите се справят с широк спектър от предизвикателства в реалния свят. Например, Earth System Grid Federation използва суперкомпютрите за моделиране на климатични системи, помагайки на учените да предскажат въздействието на глобалното затопляне. В здравеопазването суперкомпютрите са критични за откриването на лекарства. Frontier помага на изследователите да анализират милиони съединения, за да намерят нови лечения на болести като Алцхаймер. Астрономията също се възползва. Суперкомпютърът Плеядас на НАСА изпълнява симулации на Вселената, помагайки ни да разберем как галактиките се развиват в продължение на милиарди години. Икономическото въздействие на суперкомпютрите надхвърля техния научен принос. Те създават високо квалифицирани работни места в областта на инженерството, програмирането и анализирането на данни. Съединените щати също поддържат своето технологично предимство в световен мащаб, като инвестират в суперкомпютри. Днес САЩ имат значителен дял от най-бързите суперкомпютри в света, затвърждавайки позицията си на лидер в иновациите. От разбирането на мистериите на Вселената до подобряването на живота тук на Земята, суперкомпютрите разширяват границите на възможното в науката и технологиите. Въпреки че центровете за данни и суперкомпютрите може да изглеждат подобни, те служат за много различни цели. И двете представляват най-съвременните технологии, но техните конструкции, възможности и приложения ги отличават. Центровете за данни са предназначени основно да обработват огромни количества ежедневни данни. Те хостват уебсайтове, предават поточно видеоклипове и съхраняват нашите снимки в облака. Например, Netflix разчитат на центровете за данни на AWS, за да осигури правилен стриминг за милиони зрители по целия свят. За разлика от тях, суперкомпютрите се справят с сложни, специализирани проблеми. Те не са създадени за ежедневна употреба, а за задачи като декодиране на геноми, моделиране на Вселената или симулиране на ядрени реакции. Суперкомпютърът Sierra, например, симулира ядрени опити, за да се гарантира националната сигурност без необходимост от физически детонации. Центровете за данни са проектирани за мащабируемост. Нуждаете се от повече мощност, просто добавете още сървъри. Този модулен подход ги прави идеални за облачни услуги и съхранение. Центровете за данни на Google, например, могат да се увеличават или намалят въз основа на потребителското търсене, осигурявайки ефективност и рентабилност. Суперкомпютрите от друга страна са създадени по поръчка за скорост и ефективност. Те интегрират специализирани процесори, често графични, проектирани да работят безпроблемно заедно. Това им позволява да решават проблеми много по-бързо, отколкото всеки център за данни би могъл. Frontier, вторият най-бърз суперкомпютър в САЩ, разчита на тясно интегрирана архитектура, за да постигне своите рекордни скорости. Както центровете за данни, така и суперкомпютрите са енергоемки, но техните профили на използване се различават. Центровете за данни консумират енергия постоянно, 24/7, за да се справят с глобалното търсене. Компании като Meta смекчават това, като инвестират в възобновяема енергия, захранвайки центровете за данни с слънчева и вятърна енергия. Суперкомпютрите, напротив, консумират интензивно енергия по време на специфични задачи. Охлаждането е значително предизвикателство и за двете. Frontier използва съвършенствено течно охлаждане, докато някои центрове за данни, като този на Microsoft, експериментират с подводно охлаждане, за да намалят потреблението на енергия. Центровете за данни обслужват милиарди потребители по целия свят, осигурявайки услуги като YouTube, Instagram и онлайн банкиране. Техният фокус е върху достъпността и надежността. Например, YouTube обработва над 500 часа видео всяка минута, поддържано от глобалната мрежа на центровете за данни на Google. Суперкомпютрите обаче служат на изследователи, правителства и специализирани индустрии. Техният фокус е върху прецизността и изчислителната дълбочина.
Earth System Grid Federation, например, използва суперкомпютър за моделиране на изменението на климата и прогнозиране на екстремни метеорологични събития. Заедно центровете за данни и суперкомпютрите формират стълбовете на нашия дигитален и научен свят. Докато едното гарантира, че ежедневният ни дигитален живот протича гладко, другият движи най-големите скокове на човечеството в знанието и иновациите. Темпът на иновациите в компютърните технологии се ускорява. Центровете за данни и суперкомпютрите се развиват, за да отговарят на изискванията на един съвременен свят, управляван от данни, но с напредъка идват и предизвикателства. Нововъзникващите технологии променят както центровете за данни, така и суперкомпютрите. Квантовото изчисление, например, обещава да революционизира решаването на проблеми в областите като криптография и откриване на лекарства. В центровете за данни изкуственият интелект се използва за оптимизиране на операциите. Центровете за данни на Google, например, използват изкуствен интелект на лабораторията DeepMind, за да намалят потреблението на енергия, спестявайки милиони долари годишно. Но с голямата сила идва и голяма отговорност. Опа, това не е филм на Марвел. С голямата изчислителна мощ идват и големи рискове за сигурността. Центровете за данни трябва да се защитават срещу кибератаки, които биха могли да компрометират чувствителни потребителски данни. Например, хакването на SolarWinds от 2020 година използва уязвимости в облачната инфраструктура, засягайки големи компании и правителствени агенции. Суперкомпютрите също са изправени пред уникални рискове за сигурността. Защитата на класифицирани симулации, като тези изпълнявани от суперкомпютъра Sierra, изисква мерки за киберсигурност от най-високо ниво. И накрая, разликата между регионите с и без достъп до модерни технологии остава предизвикателство, докато страни като САЩ водят в суперкомпютрите и разполагането на центровете за данни, много развиващи се страни и нации са изостанали. Полагат се усилия за преодоляване на този проблем. Проектът Equino на Google има за цел да предоставя високоскоростен интернет в региони с недостатъчно обслужване в Африка, подкрепено от модерна инфраструктура на център за данни. Нововъзникващите технологии, устойчивостта, сигурността и глобалната справедливост – това са предизвикателствата и възможностите, оформящи бъдещето на компютрите. Заедно, центровете за данни и суперкомпютрите ще продължат да разширяват границите на възможното, изграждайки по-свързан и иновативен свят.